Това ден продължава, уважаеми зрители. Европейската комисия се готви да наложи мита върху евтините стоки, идващи от Китай. Няма да споменавам сайтовете, добре познати на вас, откъдето се поръчват такива стоки. Според действащите правила, стоки на стойност под 150 евро могат да се внасят в Европейския съюз безмитно от страни извън Европейския съюз. Ставката за продукти над този праг варира според вида им. Очаква се най-засегнати от промяната да са онлайн търговците в големите платформи. Пак няма да ги спомена, уважаеми зрители, но се захващаме за тази тема. Защото знаем, че доста такива стоки се поръчват от български потребители и доколко всъщност налагането на мита върху тези евтини стоки, които до момента са били по-скоро безмитни, ще се отрази на крайната цена и всъщност на нас като български потребители, които искаме да си поръчваме такива неща. Георги Вълджев е тук при мен, икономист. Здравейте, господин Вълджев, благодаря, че приехте поканата ни. Благодаря за поканата. Готви се, хубаво уточнихте в разговора, който имахме в рамките на минута преди ефир, че се готви такава една промяна. Как ще повлияе тя, какъв ще е ефекта и колко ще се завишат всъщност цените? Значи за потребителите, това колко със сигурност ще има някакво завишение, ако се ведат такива мерки. Колко голямо ще е то първо зависи от спецификите. Ние все още нямаме никакви специфики в това отношение. Предстои да видим, ако наистина се тръгне в тази посока, защото това е за сега само на ниво обсъждане и вече има конкретни предложения, тогава ще можем да коментираме с колко може да се очаква да се повишат цените. Но неизбежно, ако се сложат мита на такъв род стоки, потребителят ще го усети и то доста пряко. То е един от проблемите чисто политически с въвеждане на подобна мярка, именно че това са стоки, които въобще ни всеки човек си поръчва сравнително редовно и много бързо се усеща повишението в цената. Това не е като да... Той на други стоки, по-скъпи стоки, когато сложиш мита, се усеща, но някакси, ако не те ефектират толкова ежедневно, потребителят може да не реагира толкова остро, докато това би се усетило много бързо и много лесно и много лесно може да предизвика сериозно недоволство сред потребителите. Така че не съм сигурен дали въобще това ще мине напред от ниво предварително обсъждане. Резонно ли е да говорим за вариране на повишаване на цените? Някакъв пример конкретен да дадем, за да си представим мащаба или не можем да правим такива прогнози все още? Отново зависи от колко би било митото. То е напълно възможно да е едно към едно. Много често при налагането на мита имаме почти едно към едно повишение в цената. Т.е. ако митото е примерно 30% и цената се качи с толкова. Това не е което нещо... не е малко. Да, това не е нещо необичайно, що се касае налагането на подобни политики, така че но предстои да видим, ако се направят конкретни предложения. Има ли някакъв начин, по който държава да реагира? То няма как да... Ако имате предвид отделна държава в Европейския съюз, не. Това би било в нарушение на... Вземе ли се такова решение на европейско ниво, каквото е такова? Да, то ако отделна държава се опитва да не спазват тези мита и това си е нарушение за целия... Да, извинете, може би е глупав този въпрос, но е хубаво да го изчистим. Това, което трябва да се знае, е, че като цяло то търговията между страни членки на Европейския съюз и страни извън Европейския съюз, това е прерогатив на Европейската комисия. Това е нещо, което се решава на централно ниво. Тези политики се куват на централно ниво. Те не зависят толкова от индивидуалните страни членки. Да. И обикновено държави, които се опитват да имат своя собствена политика в това отношение и да заобикалят европейските правила, те влизат в нарушение на европейските правила. Това са понякога държави като Унгария, които своите търговски отношения с Русия понякога са влизали в нарушение с европейските правила. Така че ако се приеме на европейско ниво такава политика, държава като България не може чисто законово, не може да заобиколи. Разбира се, можем да решим да не я спазваме, но тогава ще има процедури също нас и така нататък. Санкции, вероятно, някаква санкция. Да, някакви наказания би имало. Добре, господин Вълджев, всъщност от информацията, която изтича по темата, разбираме, че една от целите е да се пребори, цитирам, огромния поток нискокачествени стоки, внасени от Китая. По данни на Европейската комисия, през миналата година в Европейския съюз са внесени 2,3
милиарда артикула под прага от 150 евро, иначе казано точно тези артикули, които са безмитни, се водят безмитни под 150 евро, които сега искат да им се наложи мито. И въпросът ми е, резонен ли е този мотив според вас? Ами, това е много добър въпрос. Сами аз не съм сигурен, защото първо трябва да се запитаме, когато се говори въобще за търговска и икономическа политика, това е достатъчно важна тема ли е, че трябва да и се отделя специфично внимание, се налагат специфични мита. И какво точно е притеснението на властите в това отношение? Дали, че това подкопава местни производители на такъв род стоки, което само по себе си също е... не съм сигурен, че е много добър довод, защото така не, че тук става просто, както казахте, за нискокачествени стоки. Ние не искаме, предполагам, европейската промишленост да се фокусира в производството на такива нискокачествени стоки. И въобще е въпрос, струва ли си да се отделя време, внимание и усилия и съответно и потребителите да страдат вследствие на налагането на мита, за да се подпомагат местни производители на нискокачествени стоки. Аз не виждам особен резон в това. По-скоро, ако става въпрос за... Сега, ако става въпрос за електрическите автомобили, там къде вече се въведоха мита, това е друга тема. Но за такъв род стоки, които струват, хората харчат няколко лева за тях, те са с ниско качество, нямат висока добавена стойност, въобще не съм убеден, че има смисъл Европейската комисия да се занимава с това. И понеже споменахте електрическите автомобили, имаме възможност още две минутки да разговаряме в ефира. Кажете и за тях всъщност. Ами там се въведоха вече официално, влизат в сила митата. Те са между 17% и 37%, 37-38%. Варират според това кои, до каква степен компании са купили. Си сътрудничали с Европейската комисия в разследването. Той имаше 9-месечно разследване, което установи, че има субсидии от страна на китайското правителство за производителите на електрически автомобили, които така незаконно, нечестно предимство им дават спрямо европейските производители и затова се наложиха от страна на Европейската комисия мита. Сега това по всяка вероятност ще увеличи цените на тези автомобили и ще направи, съответно, ще усложни целият зелен преход в Европейския съюз, така че тук виждаме как една политика да се защитат европейското производство се бие с друга. И това като цяло е проблемен този подход, противоречив на европейско ниво. Двете неща трябва да се синхронизират. Аз ви благодаря за този разговор. Тепърва ще видим кога всъщност ще влезе в сила тази готвена промяна. Готви се да видим и какви ще бъдат и позициите по темата, защото това също е любопитно като процес да се проследи. За електрическите автомобили имаше вече доста критики. Не са единни европейските правителства в това отношение. Примерно Германия, там правителството е по-скоро против, поне изрази силен скептицизъм и каза, че това по-скоро ще има негативни последици като цяло за Европейския съюз, за европейския потребител и дори за европейските производители, защото трябва да се подчертая, че тези мита касаят и европейски производители, които произвеждат в Китай и оттам си внасят продукцията в Европа. Благодаря ви много за този разговор, Георги Вълджев, в студиото на Твоя ден. Новини сега, уважаеми зрители, на време ги пускаме този път, даже две минути по-рано.